Йоу, поста хора! Днес ще играем FIFA! И да, ще се включа, когато съм в играта. И ето хора, в момента сме в играта. Ще се включа, когато вече сме в матч. И да хора, ето сме в матч. Вече сега да вкараме един гол и ще се кътна за малко, за да може да направим нещо. Да хора, затова че сега ще пробваме от тук от центъра да вкараме един... как ни отнема, трябва да има тук фаул. Защото видяхте ли как ни събореха хора, това не е честно. И да, хайде Филипок с топката, страхотен. Така, кака с топката. Подаване към Алнори. Халан с топката. О, не, отнемат му я. Трябва да се втегнем хора, за да може да вкараме един гол и да се кътна за малко. Защото има тук важна работа, трябва да снимем второ видео за утре. А хора, да ви кажа нещо. Ще качиме видео всеки петък от 5 часа, да знаете. Утре ще е последното ни видео. Мисля, няма да е последното, ще качиме, но ще е малко по-различно вече. Ще качиме в петък от 5 часа. Хора, пишете в коментарите, ако искате още видеа. Да ви напомня също, че ако стигнем 1000 последователи в YouTube, дарявам 10 000 FC Point на един от абонатите. Така че абонирайте се и лайквайте хора. Тук трябваше да има фаул. Нищо. Ако искате, може да си пусна камерата. Ама там много грозно снима, затова че няма. Хора, трябва да вкараме един гол и да се кътнеме. Защото трябва да заснемем още едно видео. Това че само първото по време и второто по време ще се кътна за малко. Може да го проиграем и него, няма нищо. Това че Халанд сега с топката, Жоао Педро. Сега ще видим страхотен фит на Жоао Педро. Педро, ще има ли попадение? Първо попадение на Жоао Педро, гол. Еми да хора, сега ще се кътна за малко и пак влизам след една секунда. Ето хора, сега сме в играта пак. Сега трябва да вкараме още един гол, за да може първото полувреме да свърши. Първото полувреме свърши, сега се надяваме второто полувреме да сме малко по-добре. Така че да, не забравяйте да се оставите лайка. И да се абонирате много ясно, защото без абонат никъде. Да, пишете в коментарите, искате да направим поредица да игра с малката ми въртовчетка на FIFA. Или може на Майнкрафт. Нищо не се знае, поможе. Ма трябва да се абонирайте. Добре, ако събереме 100 абоната за тук по-малко от седмица, ще купя вие какво пожелаете в шифата. Или ще отворя целия стор. Така че хора, да. За малко да вкараме попадение. Нищо. Пак е добре. Сега имаме корнер, ще цитираме на Халанд за глава. Халанд с топката. Така, удар на Халанд и гол! Страхотен Халанд. Той ми беше подарък. От фифата за Свети Валентин. Така че, да. Феноменален гол на Халанд. Страхотен. Добър му е сезона за сега в FIFA. Добър му е сезона в Манчестър Сити. Мисля, че Балон д'Ор 2025 май ще е на Халанд, хора. Помнете тези думи от мене. Свършва този матч и ще се кътна за малко и после пак ще включа и ще играем на киков. Може да си минаваме нивата и да. Лайкър си го ставите задължително хора, че ще стане лошо. На кой подадех? Трябва сега да вкараме още един гол за няколко минути. Ще кътна за малко. И пак сме тук хора. Извинете за кътването пак. И ще видим дали ще вкараме гол тук и за малко. Нищо. Сега на опонента ни. Ако искате, пишете в коментарите. Ако искате още едно видео с малката мъртвечетка, няма нищо. Ако искате още видеа на FIFA Mobile, знаете къде да пишете в коментарите. Малки ми брат също добре се справя, наистина. За него може да се старая. Браво на момчето. Спечелих си матча аз. Но
Добре беше, не беше зле. Хора, ще се включа, когато съм в лобито. И да, хора, ето, както гледате, сме в лобито. Да, и ще се включа след една секунда. И, айде хора. И да, хора, сега скупиме нещо от маркет. Имаме 128 милиона коинс. Ще видим да скупиме нещо. Опа. Този не е зле. Я да видим какво ни е на халфовата линия. На страйк. Михайлон добре се справя. Да го махна ли хора или не? Пишете да го махна ли Халанд. Ето за сега това ни отбора, хора. Забравях да ви го покажа миналия път. Да. Ето го Джереми Фримпонг. Може да е на RB. А Дани Кревахал може да седи на резерва. Сега ще играем още, хора. Да. Ще се включа, когато съм в матч. И да, хора, ето сме в матч. Пуснахме Versus Attack. Ще кътна за малко, хора. И ето, хора, съжалявам за кътването отново. И ще има удар и... Пуснахме на Versus Attack. То тук ми е по-лесно да играя. И да. Може да направим следващото видео на всеки гол, брат ми ме контролира. Ма това ще е на следващото видео, хора. Не го знаете. И Джереми Фримпонг. О, слабо, слабо. Жоао Педро. Стопката. Жоао Педро не е с ляв. Раз. Така. Ще има глава и гол. Айде нашите. По който ще стреля. Нищо, брилянтен, страхотен, даже би казал. Значи, Лапорт с топката ще центрира за Халанд, не или за Жоао Педро. Жоао Педро тук ще се опита да вкара и ще вкара ли? О, за малко. Нищо, кака. Финес. О, фана е вратаря. С другото, опонента не е слаб. Наистина, вратаря му е доста добър. 3-3. Хора, ще се включа, когато идва другия матч. И ето, хора, сега сме срещу опонента ни, срещу Манчестър Сити. Така, то е доста добре, би казал. Стадиона е супер, има Родри, има. Вау. Шампионът за 2024 Балон д'Ор. Така че, айде Жоао Педро, първата минута ще вкара ли и Греда оцелихме, хора. Как може Греда да оцелиме? Спаси опонента, нищо. Ой, Джереми Фримпонг е малко... Браво, Халанд! Браво, Халанд! Халанд с топката. Ще направи финт и удар на Халанд! Спасявай! Нищо, хора. Пак е добре, удар. Спасяване пак. Ще има ли удар на Халанд? Оле, Халанд! Остава, брат. Виж, играме срещу отбора, ти си в Ливърпул. Вратаря му е доста добър. Хора, взеха ми топката пак. Този матч малко... не сме добре. Задна ноица е гол! О май гад, с задна ноица, хора! Айде нашите! Айде да връща се Цеци и Лимона. Сега ще центрираме за Халанд. Халанд за малко, хора. На 3 сме. Джереми Фримпонг ще опитва удар и спасява вратаря. Сега може да имаме последен шанс за гол. Айде, наравно. Айде, последен гол, хора. Айде, последен гол. Подаваме на Жоао Педро. Оу, нищо, хора. И сега ще се включа, когато съм в лобито. Благодаря, хора, че останахте до самия край. Много ви благодаря. Да не забравяйте да лайкнете видеото и да се абонирате за канала. Следете малко заеквам, но това беше до мен. Чао и до нови срещи.